Иначе като цяло този живот тогавашния не е много различен от нашия. Времето, в което работи Левски, ние ще засегнем този въпрос и по-късно, не се отличава коренно от нашата епоха. Разбира се, няма интернет, няма го и нашето предаване, но има телеграф, т.е. информацията стига за секунди от точка А до точка Б, има железница, т.е. комуникациите, т.е. това да правиш комитети, има тайна полиция, има следене, има какво ли не да правиш, комитети, това, което правят Левски и неговите провинции, как да ви кажа, едно ние в момента да правим комитети. Нали? Даже да не кажа, че е било и много по-трудно, тъй като Османската империя, по които има гласове колко била модернизирана, какви реформи имало, вярно, има реформи, но те се дължат до голяма степен и на българите, и на гърците, и на другите народи в нея. Нали, разбира се, и на прогресивната част от самия турски народ. Но в Османската империя, за да отидеш от един град в друг, трябва да имаш открит лист, трябва да имаш тескере. Ние не можем да си го представим днес, но днес, за да дойда да присъствам във вашето предаване, аз трябваше да имам тескере, иначе не може. Какво е това? Разрешение за пътуване? Да, нещо като пътен лист, нещо като сграничен паспорт. Има тескере и на коня. И понеже тогава фотографията е измислена, но още е много скъпа, се дава описание на белезите. Нали, както и това с тескерето на коня е както днешния талон на автомобила. Така че Левски, когато отива в Белград за първата легия, продава коня на Войчо си, тъй като вече нали, то е установено, че го няма, че липсва. И така нататък. Тоест, става дума за едно модерно общество, в което може да няма още авиация и интернет и други неща, но общо взето това е модерната епоха. Нали? На много места е така. И вече тук става дума, че Левски той не е всемогъщ, нали? Той не е сам. Ние не бива да забравяме, че той има много привърженици. Ние днес тези и съмишленици, и съратници. Днес по-голямата част от тях изобщо не ги знаем и те са останали на локално равнище, но моя колега професор Милко Палангурски показа, че след освобождението около 1/3 от народните представители са хора от комитетите на Левски. Тоест, революционерната партия, както казва един съвременник, на който Левски е лидер, тя на практика, създадена в условията на борбата за освобождение, продължава да съществува и фактически един от нейните така продължители е Стефан Стамболов. Така че тази връзка съвсем не е случайна. Нали, и оттам и тъй наречената русофобия, нали, Левски е против намесата на Русия в нашите вътрешни дела. Той е опитан да привлече от руската охранка, нали, предшественичката на днешните ГРУ и КГБ и ФСБ. И той казва, хванахме му мискинлиците и го изгонихме. Става дума за един черногорец на руска служба. Така че Левски той не е против Русия, защото и това го има. Нали? Някои мои колеги, нали, така по-крайни, казаха, че граф Игнатиев бил осъдил Левски едва ли не на смърт. Това не е така, нали? Не е граф Игнатиев, но че Русия по принцип е против самостоятелността на българското движение, нали, е факт. Нали? Така че но Левски в никакъв случай не е някакъв фантаст, който смята, че много често се казва и Раковски и Левски искат сами да се освободим. Не, те са умни хора, те знаят, че ние сами няма как да се освободим, да победим една империя, която е на 3 континента. Но че трябва да намерим съюзници, че трябва да бъде на равноправна основа. Това реалистично ли е изобщо да бъде на равноправна основа? Да. Реалистично е, ако сега съжалявам, че говоря контрафактуално, но ако тази организация се беше съхранила и въстанието беше още по-масово, нали, отколкото е априлското, не че априлското е малко, нещата ще да бъдат в много по-добра форма. Тук има и други неща. Когато той в Търново е идентифициран, още в Търново пашата се отнася към него изключително толерантно и с уважение. Същото се повтаря в Плевен, същото се повтаря в София и още тогава Любен Каравелов, така по-разгорещени журналистически пера, пишат, той е измъчван, избили му зъбите, нищо подобно. През цялото време те се отнасят максимално почтително към него властите, защото не се знае дали утре не бива да преговарят с него. Те разбират, че това е водача, че са хванали лидера на българите. И тук, нали, това, че трябва да бъде екзекутиран, разбира се, показва, че на тях такива лидери не им трябват. Нали, че надделява консервативната линия в османската политика, а не по-продуктивната, която би трябвало да даде автономия на българите, за които те вече са били дорасли. И самата османска държава с екзархията е признала, че българите се управляват сами. Но това е дълъг спор. Така или иначе, сега разбира се, тук има такива, как да кажа, че граф Игнатиев играе лоша роля, че той едва ли не е екзекутор на Левски. Това не е така. Граф Игнатиев, разбира се, прокарва руската политика, която в никакъв случай няма симпатия към българската революция. Но самата руска политика не е хомогенна. Тогава генерал Игнатиев, той още не е граф, той е от военното крило, което няма нищо против българите да дигнат революция. За разлика от официален Петербург, който е против това да има революция. Така че и тези неща трябва да ги нюансираме. Разбира се, съди се по едно писмо на граф Игнатиев до
Геров, нали, Найден Геров, българин вице-консул в Пловдив, който Геров иска да ходи в София да следи процеса, граф Игнатиев му се скарва, но това е по-скоро, понеже Русия е набеждавана, че тя е организатор на всичко и Сърбия. Първите данни на турската полиция са Димитър Серблията, нали, все пак идва от Сърбия Димитър Общи, нали, като преди това е живял в Белград доста време, и че за това стои Русия. И тук пак Иван Хаджи Пенчов в своите спомени казва, че когато чете писмата, се оказа, че Русия е против. И вика, пашите, казват другите хора от комисията, вярно, вика, ние мислехме, че е Русия, а се оказа, че Русия е против това българите да дигнат революция. Така че не бива да се преувеличава руската намеса в случая, но не бива да забравяме, че Русия е против самостоятелното българско движение и винаги гледа на нас като на васална. Не казвам за всички руснаци. Никой народ не е виновен за това какви ги вършат неговите управници, но Левски е последният човек, който той не случайно е казвал, че ще се бори след освобождението на България за други народи, като има предвид потисканите от Русия народи на Руската империя. Искам да ви попитам, има едно твърдение, може би е мит, не знам дали Левски е оставен без охрана от пътя от Велико Търново към София или от Плевен към София. Това са поредните безотговорни приказки, писания, понякога даже и на колеги, които просто не четат и говорят каквото им падне. Значи,